Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Историята оживява. Предаването, в което търсим ценните уроци от миналото, които могат да ни послужат и в настоящето. Скъпи приятели, последните епизоди на предаването посветихме на Царство България. Както знаете, направихме една разходка от годините на нейното основаване до днешния епизод приключва именно с 9 септември. Да, заедно с вас проследихме най-важните събития и процеси, които се случват в Третата българска държава в последните 140 години. От полагането на нейните основи, през икономическия подем и войните за национално обединение, до покрусата от двете национални катастрофи. И така, наистина, неусетно стигнахме до нейното последно десетилетие, което по традиция е доста бурно и наситено с интересни събития. Бурно не само за България, бурно и за целия свят, защото съвсем скоро, в края на 30-те години, ще избухне най-важният, значим и голям военен конфликт в човешката история, Втората световна война. Със сигурност процесите, развиващи се в България през 30-те години, са важни за развоя на войната у нас и ще си говорим именно за това, за едноличния режим на Борис III. Да, ще стане дума какво точно представлява този едноличен режим, какво е положението в България в навечерието на Втората световна война, както и какви са нейните действия по време на този военен конфликт. За всичко това ще стане въпрос с нашия гост, но преди това, по традиция, нека изгледаме видеото, което подготвихме. На 10-майския режим бързо отива към упадък и след две преходни правителства, цар Борис III поема юздите на държавата в свои ръце. Той утвърждава един авторитарен, безпартиен режим, в който конституцията не действа, но има някои фасадни демократични белези. Парламентарни и местни избори, работещо народно събрание. Заслугата на царския режим е стабилизирането на държавата, тъй като царят не допуска властта да бъде взета от крайните радикални елементи. Населението е доволно, тъй като стопанството видимо тръгва нагоре. В международен план България следва една и съща политика от Александър Стамболийски нататък. Никакво участие в блокове и коалиции, пълен неутралитет, мирна ревизия на Ньойския договор. Това за дълги години я поставя в международна изолация, но всички правителства следват тези външно-политически принципи. Те обаче са поставени на изпитание с началото на Втората световна война. Българските управляващи декларират неутралитет, надявайки се войната да отмине полуострова, но едновременно с това разчитат и на рухването на омразния Ньойски договор. Краевската спогодба от 7 септември 1940 година е пробив в следвоенното териториално статукво. Връщането на Южна Добруджа по мирен път е най-големият успех на българската дипломация от началото на 20 век. Но той си има цена. Принципът за неучастие в блокове е изоставен по неволя, когато става ясно, че дилемата е дали германската армия ще мине през България като приятел или като противник. На 1 март 1941 година страната влиза в тристранния пакт. През декември обявява символична война на САЩ и Великобритания, но не и на СССР. Вътре в страната също протича война. Гражданска, за пореден път. Както хората на властта, така и партизаните и бойните групи на комунистите, напътствани от Москва, избиват безжалостно противниците си. А често и съвсем невинни хора. За пореден път страната изпада в тежка държавна криза, когато на 28 август 1943 година умира обединителната фигура цар Борис III. А и от положението по фронтовете става ясно, че България отново се е наредила на губещата страна. Опитите за някакъв завой, който да удовлетвори и Сталин, и Хитлер едновременно, са обречени. Българските градове са подложени на безсмислени и безмилостни англо-американски бомбардировки, българи убиват други българи, без да им мигне окото, а властта става все по-нестабилна. Навлизането на Червената армия в България на 8 септември е основната причина да бъде осъществен поредният държавен преврат. Този на 9 септември 1944 година. Изминали са 25 години от подписването на Ньойския договор. Ден,
който общата мечта за национално обединение се изражда във фронтова линия между самите българи. Изрежда се една поредица от политически експерименти, като техните автори винаги се оправдават с идеята за добруването на България. Връщаме се обратно в студиото с нашия гост Николай Попетров. Здравейте, господин Попетров. Несъмнено фокус на днешния разговор ще бъде едноличния режим на Борис, но нека малко поговорим и за предисторията на този режим. С доцент Първанова приключихме разговора си миналия път с управлението на Андрей Ляпчев, който успява да стабилизира страната. Какво се случва след неговото управление и до идването на Борис? След управлението на Андрей Ляпчев идва управление на Народния блок, коалиционно правителство, на няколко партии от центъра и вляво от центъра. Значи БЗНС трябва да го разглеждаме при всички случаи, определено една крачка вляво от центъра. Той изразява и такива тежнения, независимо, че твърденията, че селската маса е консервативна, са много популярни. Значи той изразява една малко или много по-радикална представа за поне за стопанското развитие на страната. В лошо време идва Народния блок. И идва като коалиция. В България коалициите, показа го съвременната, сега актуалната история, не са най-хубавото нещо. Партийната система не е стабилна българската. Трудна коалиционна култура има българина. Не му са ясни някои правила на това нещо, независимо, че нашите партии са класически партии от западноевропейски тип с всичките белези, които имат. Значи това е първият момент. Вторият момент е стопанската криза, която се отразява. Разбира се, трябва това правителство да се справи с нея. Третият момент е, че то няма ясна визия. То ще поправи това, което диктатурата на демократическия сговор е установила. То ще заличи раните от миналото. То ще реши социални въпроси, но няма как да ги реши, тъй като няма диалог вътре помежду им. Опората на това правителство е селото. Български земеделски народен съюз, който е много интересна партия, уникална партия за български условия. В лицето на Стамбулийски, неговите експерименти, световен пример може да се разглежда. Но в лицето на неговите наследници тази партия не може да се намери мястото. Нито в европейски план, нито в български. Няма визия. Значи тя ще бъде умерена партия, нито ще бъде като социал-демократическата, нито ще бъде една класическа буржуазна партия. Значи това е основен проблем. Коалицията скърца от първия момент. Вижда се и самата промяна. Министър-председател Александър Малинов след това дава поста на Мушанов с оправданието, че уж вече така възрастен, грохнал, болен и така нататък. Нали, политическо заболяване, общо взето. Никола Мушанов, блестящ адвокат, много лош политик. Значи живее по-буржуазно в една страна, която е селска, аграрна, бедна и много изостанала. Значи нека да не говорим тези химери, на какво ниво била България, на какъв стандарт било. Значи може би на някого дядо му да е бил на много висок стандарт. Нали стандарта на Буров, примерно, или на Гобиделников. Общо взето населението е бедно, ограничено, живее при мизерабълни условия, както е казал един френски журналист. Няма водоснабдяване по селата, няма канализация, няма осветление. И не дейте говорете тогава, че тази страна е с европейски стандарт висок. Значи тя е с някакъв висок балкански стандарт, може би, но това ли трябва да ни е критерия? Те не забелязат това нещо. Те смятат, че нещата от само себе ще дойдат и нито един от тях не иска да рискува в политически план. Та ще има амнистия, но тя няма да обхване всички земеделски дейци и лидери, тъй като земеделския съюз се страхува от една левица или от една силна емиграция, която ще дойде в лицето Лобов, Коста Тодоров и така нататък. Лидери, които по една или друга причина имат някаква западна подкрепа. Демократическата партия има огромен страх от всичко, което е наляво от центъра. Значи класическа буржуазна партия, която е страх от това нещо. Те не искат да се занимават с един много дразнещ фактор. Ние също не обичаме да говорим за него. Това е ВМРО. Значи изключително дестабилизиращ фактор. Значи който се занимава да избива собствените си противници по улиците. Ама те едните били купени от Белград, другите били купени от Коминтерна, третите от Италия. Не е интересно това. Интересното е, че тази организация се компрометира България. Създава нестабилност. Ако всеки три дена някого го убият на улицата, столицата, ви какво мислите ви за държавната власт? Естествено, че не мислите нищо хубаво. И се оказа в един момент, че никой не харесва партийната система и демокрацията в България. От най-върлите привърженици на партийната система, в лицето на демократите, които също не харесват това, което става, до най-радикалните противници на тази система, в лицето на
десните сили или на авторитарния поток, който вече е набрал сила. Тази нестабилност на партийната система ли е причината Борис да вземе инициативата в свои ръце? И всъщност не е ли странно за човек, който винаги е предпочитал да управлява в сянка? Той е някакси, за него сме чували, че е тих, спокоен, умерен, или да обяви едноличен режим. Или изчаква своя момент. Спокоен да е Борис, не ми се струва да е спокоен. Спокоен е външно. Аз дълги години съм се занимавал с Борис, нека това да не прозвучи като някаква самореклама, но истината е такава. За мен Борис е един от най-забележителните български политици. Силно напрегнат човек е Борис, който живее в постоянно напрежение, страх и притеснение. Значи тази политическа система на него не му харесва определено, няма какво се лъжим. Може да е демократ по вътрешна нагласа, но това, което вижда, не му харесва. Той е предпазлив. Той не обича компликациите. В много отношения също може би ще продължи странно. Той обича страната, в която живее, и народа, в който живее. Неговата кауза е свързана с България. Значи може да е 100% чужденец, както е. Обаче Борис има нагласа, силна българска нагласа. Че това е неговата страна. Има доста засвидетелствани в интимен план негови разговори, които той говори. Нека този народ да го оставим, да си починя от експериментите, които правим с него. Малко ли кръв сме опускали през войните или при гражданската война, така нататък. Значи, има един момент, че Борис гледа по друг начин на ситуацията. Да няма компликации външнополитически, да има вътрешнополитическа стабилност. Той вижда начин за постигане на това с този личен режим ли? Какво всъщност представлява личния режим, нещо, което... Мисля, че той няма друга алтернатива. Извинявайте, че ви прекъсвам. Мисля, че той няма друга алтернатива. Каква би била да бъде алтернативата в 35-та година, ако крайните фактори в военния съюз и в звено вземеха доминиращо положение? Република? Да, възможно. Но диктатура, военна, типа на диктатурата на генерал Метаксас. Може би сега го идеализираме Кимон Георгиев в някои отношения, в други го демонизираме, но със всичка потенциал да управлява България като диктатор. С един Дамян Велчев, който е радикален политик, който иска здрава власт, твърда власт с ограничения. Тоест не е имало алтернатива в случая? Да, няма алтернатива. И извършва това нещо, което на 21 април 35-та година ние не можем да го определиме. Няма как да го определиме. На практика това е един мини преврат. Това е момента, когато той взима конците в ръцете си. И втората част на въпроса ви... Задколисно. Да, той пак управлява задколисно. Всъщност, той се дистанцира от решенията. Оставя друг да взима решенията. И затова първоначално има една нестабилност, когато се появява парламента. С появата на парламента, значи режима напълно се стабилизира. Има кой да е отговорен. Всичко е в духа на Търновската конституция. При това той не допуска тя да бъде суспендирана. Значи никога в неговото управление тя не е забранявана. Много, това е много широко популярно в всички исторически среди, научни исторически среди, че тя била суспендирана. Няма такова нещо. Срещу нея са извършени груби нарушения. Ама няма никакъв факт, с който някой да отменя. 19 майците не отменят Конституцията. Те се базират на много произволно тълкование на един член на Конституцията, че видите ли в ситуация, в която парламента не може да заседава, след като те са му помогнали да не може да заседава, те ще управляват с наредби закони, които все пак парламента ще събере един ден и ще ги гласува анблок, което и го прави в 36-ма година. Значи спазваме цялата фасада на Търновската конституция. Плюс това тя не е, извинявайте, Търновската конституция не е нещо свещено и не е най-демократичната конституция на земята. Много е демократична. Тя има много недостатъци също. И какви резултати, до какви резултати води това еднолично управление, може би за обикновения българин? Той усеща ли някаква разлика в тази промяна на политическата власт? Да, великолепен въпрос, тъй като политическите среди, независимо, че партиите са разтурени, непрекъснато дискутират проблема с демокрацията, конституцията. И за нас казва, че България има изключително много привърженици на демокрацията. Изключително много, нещо както след 10 ноември. За нас се явиха изключително много привърженици на западния начин на развитие и антикомунисти. Това е същия период. Значи, бурни дискусии, независимо, че има цензура, бурни дискусии, кулуарни, парламентарни. И в пресата, макар в завуалирано, за конституцията, свободата, демокрацията, българския път и така нататък. Ами усеща масата промяна. Усеща по няколко посоки промяна. Усеща промяна в стабилни бюджети.
с директива на царя запазване на данъчното бреме, да не се увеличава. Ма няколко пъти в 36-37 година той събира министерски съвети. Основната директива, която дава вътрешната политика, е да не се променят данъците в никакъв случай, да не се увеличава данъчното бреме. Това е неговата фраза. Стига сме го драли този народ. Икономически обосновано ли е? Ами защо да не е икономически обосновано? Обосновано е икономически. Оказва се, че държавата даже има пари да строи. Строи шосета, строи големи постройки. И разбира се, тя си притурва малко така към тази дейност. Пропагандата почва да се развива. За първ път в България може да се каже, че има една позитивна вътрешно-политическа пропаганда. От типа на България строи. Управление на творчество и дела. Значи преекспонират се, разбира се, някои работи, но като ви покажат, че в селото не е имало чешма на площада, пък нова дела се построила чешма, направила два кладенеца, водоснабдила, там нещо друго е направила. А строи ли всъщност България? Ами строи се, доста се строи България. Променя се България към позитивно, почва да добива някакъв европейски облик. Ами ето ще дам случай с пример с София, която също много се преекспонира на какво ниво е града. Освен жълтите палета, по две трети от града не е павиран. Това, което виждате по канала при университета около Ево и Георгия, това насаждане, павиране, всичко е извършено след 1934 година. Когато държавата хваща бюджета и почва да го разпределя. Виждате, когато имате еднолична власт, тя може да оперира с пари. Друг въпрос, че няма демокрация, което е фатално. И ще доведе до 9 септември после. Но реалното е това. Когато говорим за едноличен режим, няма как да не попитаме какво е било състоянието на противниците на този режим. Има ли сте така зла участ, ако се противопоставят на това, което се случва в България? Ами Борис Трети не е кървожаден общо взето, за разлика от твърденията на него, различни негови противници. Той е един кротък, умерен човек, който мисли за бъдещето. И всяко кръвопускане според него ще доведе в бъдеще до едни негативни резултати. За него, за династията, в 37 година той вече има и престолонаследник. Мисли човека доста семейно му, което е хубаво. Значи, мисли по-държавно му по този начин. Обесилява ги. Обесилява ги отчасти както баща му е правил, но може би по друг начин. Не толкова... Доста по-умел. Доста по-умерен. Фердинанд ги купува. Лошо звучи за българската политическа класа. Фердинанд ги купува. Закача им орден, подарява им златни табакери. Значи това е абсолютна корупция. Но той ги купува. Такъв е менталитета. Те взимат това нещо и се чувстват щастливи. Борис се оказва, че е единствения фактор в една кризисна ситуация, който би могъл да промени нещо. И те му вярват. А това доверие той го използва много умело. И в крайна сметка, ако можем по някакъв начин да обобщим в какво положение заварва световния конфликт в България. Готова ли е тя въобще за този ужас, който ще преживее целия свят? А за война не е готова. За война България не е готова. Не мисля, че и царя се готви за война. Няма никакви податки, че той мисли, че с война ще разрешава каквито и да е въпроси. Аз ще изразя нещо, което няколко пъти съм го казал, но не се много добре приема, но пак ще го поставя. Не мисля, че той иска да разрешава национален въпрос. За него твърде висок залог е разрешаването на националния въпрос в един международен конфликт. Значи никога война, ревизия, ако може по мирен път, ако не може ревизия... Може би си е взел поука. Взел си е поука, вероятно това е. Защото когато ни изявам Македония, при тази спонтанна радост, има и такава спонтанна радост, има и спонтанно недоверие в широки обществени кръгове. И това не са комунисти, нито противници на цар Борис. Трети, това е документирано в мемуари, в полицейски документи. Освен голямата радост, има едно, бе, сега тук взехме го с германците, ама тая война, какво ще стане, как ще го затвърдим това нещо и така нататък. Той ги усеща тези неща. Затова Добруджа е най-голямото му щастие на него. Погледнете снимките, които издва в Добрич. Значи, запазено е изключително богат документален материал, документални филми. Това е, нали, спонтанна радост, защото с международен договор, международно признат, е отстъпена територия, която е българска. Нали? Това е много важен момент. Много важен момент. И другия важен момент е, който също тук трябва да се направи важен извод, въпреки че Македония е най-тежкият сентимент на българите. Значи това е легнало на сърцето на българското общество век и половина вече. Той осъзнава нещо, което мълци на български политици, Кюсей Иванов, Николай Николаев, това, Димитър Пешев осъзнават. Македония е труден залък за България. Македония я гледат великите сили. Македония всеки има интерес. Долината на Вардар е стратегически проблем за България.
Така че мъчно България ще получи Македония, особено цяла Македония. През това Македония никога на България не е давана, освен по един фиктивен договор, като Сан-Стефански. Защото и в Първата световна война тя не е окончателно дадена на България, а във Втората въобще не е дадена. Нали? Окупирайте, там пък след войната ще видим. Когато говорим за отношенията на България с Третия райх, си задаваме въпроса, обстоятелствата ли са налагали България да стане така съюзник на Хитлер, или по-скоро говорим за някакъв сантимент, който са имали политическия елит към водената политика? Не. Хубаво е да си германофил, може би, защото Германия е велика страна, велика сила, българската интелигенция е много тясно свързана, особено инженерната, примерно, пък е не само инженерната. Една част от коментаристите, една от фазите на техното образование и специализация минала непременно през Германия. А не говориме техника, не говориме неща в ежедневния бит, не говориме, че българската икономика до някъде се подкрепя и се развива благодарение на германската, тъй като това е най-големият контрагент търговски на България след 1934 година. Да, има сентименти, разбира се, но не са сентиментите. Не са сентиментите, обстоятелствата. Ами стои 600 000 армия на границата. Тоест, може би по-малкото зло е било в случай избора. И да, за някои по-малкото зло, за други в края кашата ми, да, един път сме били съюзници с немците. Каузата беше добра през Първата световна война. Каузата сега е добра, защо да не сме съюзници? Разбира се, симпатизанти. А като цяло за отношенията между цар Борис и Хитлер, тази тема е малко преекспонирана. Противопоставя ли се всъщност цар Борис на Хитлер или... Цар Борис има позиция пред Хитлер. Той идва от България винаги с позиция. Неговата позиция, колкото може по-малко ангажименти, по-добре за България. Прочутата фраза, която много преекспонирана, но нека да я споменеме, по-добре е черния хляб, отколкото черни забратки. Значи война в никакъв случай не. Страх го от Хитлер. Значи две неща според мен е цар Борис страх, освен за това, че могат да го убият, нали? За което всеки човек мисля, че го е страх за живота му, от Съветския съюз. Затова никой той не дава дума да се издума за българска граница със северна, в Северна Добруджа с Дунава, граница със съюз и от Хитлер. Тъй като това е диктатор с огромен потенциал. Значи сега всичко може да говорим за Хитлер, че е луд и така нататък, значи човек с огромен потенциал. С визия, която прескача през континентални граници и говори за хилядолетен райк, с такива хора трудно се излиза. А защо човек с толкова власт като Хитлер се съобразява частично с позициите на Борис? А какъв му е интересът на Хитлер да включи българската армия, която той знае, че тя не е напълно подготвена? Значи представата на българските патриоти, може би това е железният войник на Балканите, елите, най-добрия... Някога може би. Да, някога може би, но не и в 38, 39, 40 година. Ми тя не е въоръжена. Хитлер води модерна война. Нали, знаете, няма какво да повтаряме, какво въоръжение има Третия райх, нали? На какво ниво е техническо. Включително реактивни самолети, значи това са трите държави в света, които са на най-високо технологично ниво в военно отношение, Съветския съюз, Третия райх и Съединените щати. И понеже вървим към за нещастие финал на нашия разговор, може ли да определим смъртта на цар Борис като една от основните причини за това, което се случва следващите години, или то до голяма степен е било предначертано от световния конфликт? Предначертано. Първо в световния конфликт, второ това, което става България, това, което цар Борис прави, обесила напълно българската демокрация. 10 години живеете при авторитарен режим и една част от тези години живеете добре при този авторитарен режим. Държавата се показва, че може да е добър стопанин. Идват комунистите ви обещават същото, защото да не се трансформирате в новото общество. Значи пътя към 9 септември е послан още на 19 май. Без това да е някаква заговор срещу българското общество или срещу демокрацията. Просто пътя на да. И второ, да, международните констелации определят това нещо. И разбира се, смъртта на цар Борис, пак друго беше този играч да е жив. Друго беше трагедия, национална трагедия. Оказва се, че след смъртта на цар Борис няма кой да управлява държавата. Тази класа за какво става управляваща? За нищо общо взето. Един Богдан Филов, който успява така да балансира някакси нещата с неговата се пак късогледа политика. Вярност, честност и вярност. Значи аз съм съюзник на Германия, ще бъда честен до край, ще бъда не съюзник. В тази ситуация не е най-добрата политика. Но все пак добра до някъде. Тъй като мръзочинията са много малки в България. Все пак. Представете си тук да се биеха Вермахта и Съветската армия. Значи все пак тези политици доведоха България до едно малко зло, ако разглеждаме в историята големите събития като зло или като добро. А те са такива, каквито са, за съжаление. Хубаво завърши, господин Попетъл. Благодарим ви за това участие. Определено е разговор с продължение, защото темата е много широка. Така че ще ни гостувате отново. Благодарим и на вас, че бяхте наши зрители.